Купили сте си по-скъп рашгард с гумена лента. Днес ще говорим за това как да съхраните гумената си лента и как тя да не се свие след изпиране. Първото нещо, на което трябва да обърнете внимание, е на каква температура перете продуктите си. Разбира се, щом има гумена лента, тя на висока температура ще се свие. Друга причина, ползвате програми на пералнята, които са за по-сериозно пране. Ползвайте лекички програми или някоя спортна програма или нормална програма за 30 градуса. Не е нужно целият рашгард и гумената лента да минават през тегава 60 градусова програма за на баба ти калцуните или не знам за какво друго. Просто лекички програми, леко пране. Номер 3, това вече сме оказвали. Забравете за сушилня. Ако имате сушилня вас, отивайте, продайте в някоя заложна къща, подарете на бившата си приятелка, дайте на баба си, каквото искате, правете сушилнята, просто не я ползвайте. Тези методи по никакъв начин няма да ефектират джоба ви, тъй като просто ще намалите градусите на пералнята и също така ще спрете да ползвате сушилня. Ако ви хареса това видео, оставете по един лайк, едно коментарче, натискайте напред. Мога вече да ви правя така.